За разточването на тестото ще ви е нужна такава точилка тънка. Такава няма да може да се получи. Аз съм го покрила с навлажнена кърпа, за да ни засъхва. Подготвила съм тавата, намазнила съм я с мазнина, с олио. И започвам с разточването на по-големия лист, първия, който ще е на дъното на тавата. Първоначално се разточва по този начин с точилката, докъдето е възможно. През цялото време тестото се наръства обилно с брашно, както и работния плод, за да не се залепва и да не се скъсва. След това започва да се разточва по този начин. Значи на мен ми е по-лесно първоначално така да го навия цялото тесто. Всеки път, като се развие от точилката, се развърта от срещуположната страна. Когато е добре наръсено с брашно, няма никаква опасност от това да се скъса, да се залепи и така нататък. Така, другия вариант е да навивате по-малко на точилката и завивайки я да разтягате тестото с леко галещо движение от средата към краищата му. Това е начинът, по който се правят корите от това тесто. Никак не е сложно. Това е движението, което постоянно се прави. И процедурата се повтаря, докато тестото стане достатъчно голямо. В случая то трябва да може да покрива дъното и стените на тавата, в която ще се прави баницата. Ето, виждате, че не е сложно да направя. Може да си примерите съставата, да видите горе-долу колко още. Мисля, че още един-два ще го разточим и ще е готов. Най-важното е да се наръства добре с брашно. Това ще предотврати скъсването и залепенето, което също води до скъсване. Още малко така искам да го разширя в тази част и мисля, че е готово.